Здравейте, уважаеми зрители на Юсофия ТВ. Току-що главният съдя Любима Банова даде началото на този двубой. Матч от втория кръг на АОГА София столица между отборите на Левски, Раковски и Академик. Едно типично софийско дерби. За вас ще коментира Христо Йорданов. Както има едно така израз отлично време за футбол на стадиона квартал Раковски. Двата отбора в сини екипи, но единият е светло-син на отбора на Академик. Тъмно-сини са домакините от Левски, Раковски. Бързо начало, много млади футболисти има в двата отбора. И съставите на домакините от Левски, Раковски с номер 1 Христо Петков на вратата. Пред него с номер 5 Петко Рендаков, 3 Нино Велков, 8 Павел Павлов, 6 номер Лазар Порязов, 21 номер Радослав Стоименов, 7 Велислав Кьоров, 13 Георги Георгиев, 10 Борис Йорданов, капитан на отбора, 77 Калуян Хаджийски, 20 Християн Цанков, 20 за отбора на Академик Илян Брадваров е на вратата с номер 27. 20 Сейхан Юсинов с номер 5 пред него. Номер 2 Михаил Геннадиев. 4 Емил Иванов. 16 Павел Денков. 13 Деян Спасов. 1-ва някаква ситуация към една от двете врати. 11 номер Даниел Цветков, капитан на отбора. 10 Алек Манолов. 6 Бисер Атанасов. 7 Борис Нишков. 18 номер Силви Стамбулиев, треньор на домакините, кристалничната линия, Милан Коприваров, Вихър Данчев за отбора на гостите от Академик. Нежна съдийска тройка в лицето на Любима Банова, главен съдия. Помагат, нека да видим тази атака отляво все пак. Топката е избита в корнер.
го лъжиш? Не видим ръцете! Първия го изложи! Калян Хаджийски атакува отляво. Любима Банова главен съдия, Мария Йоана Василева, помощник и Катя Загорска. Дежурен делегат на Българския футболен съюз Велин Карачанов. Айде първа, първа, Вели! Доле първа! Справиха се гостите. Смела изява на Бразваров. Опитен вратар със солидна физика. Корнер за домакините. Крис! Пред вратаря! Айде, Кайо, Кайо, отиде, Кайо! Отиде, спреща, Ильяне! Горе, горе, горе! Силно беше това центриране и високо, балонно. Павел Павлов отказа се да изпълнява той. Лазар Порязов. Топката е фаут. Лари, тръгвай ка! Айде, Лари! Айде,
Това беше интересен опит за отиграване. Кристиан Цанков не успя да владее тая топка. Търз отбора на Академик. Беше тази атака много опасна към Ян Каджийски. Сериозно тормози отбраната на Академик отляво. Топката фаут. Велислав Кьоров не успя да... Даниил Цветков, колегата му с номер 11, не успя да настигне на от линията. Йорданов. Има една приказка, стара кримка. Познаваме го от предишни първенства. Знаете, че Левски Раковски миналата година игра в Югозападна трета лига. Но остана там само един сезон. Сблъсък между вратар и вратара на домакините Христо Петков.
10 пъти тук гора, топката ти е между мен, няма нищо. Добре си двамата футболисти. Открадната топка. Отбраната се справи. Двама връхлитаха от отбора на Левски Раковски. Нито един от тях не успя да порази вратата на Брадваров. Греши Брадваров. 1-0. 1-0 за отбора на Левски Раковски. Минут 18. 18-та Христиан Цанков. Автор на гола. В 18-та минута с попадение на Христиан Цанков отбора на Левски Раковски води с 1-0. Удар от вратата сега ще изпълни Христо Петков. Нова ситуация. Калян Хаджийски се опита да прехвърли Брадваров, но твърде далеч от вратата. Сигурно намеса на Христо Петков. Ай, виска!
Атака на Академик. Грешно отиграване. Лазар порязва в центрира. Танасов центрира добре, но нямаше негов съотборник, който да се засече тази топка. Бисер Танасов с хубава атака от дясно. Не е вече в отбора Ермес Кандела. Али Пехливан е записан сред резервите. Борис Йорданов облиза главата му топката. Трета минута на този двубой. Левски и Раковски академик 1-0. Атака от ляво на гостите, пресечена е. Неутрализиран е набега. Даниел Цветков е в атака. Намеса на вратаря. Корнер за академик. Боян Хаджийски опита се бързо да тръгне. Борис Йорданов. Засада на Борис Йорданов. Любима Банова осъжда нарушение срещу Калуян Хаджийски.
Иска, пак тебе трябва, виж го. Бори, айде. Боби, внимай, Боби. На Радослав Свименов ще изпълни. Центрира Свименов. Изучено положение. Право на крака на Велислав Кьоров. Та обаче не отправи точен удар. Алек Манолов комбинира в центъра. Даниел Цветков. Нарушение срещу Борис Нишков. Алек Манолов ще изпълни този фаул. Добър удар. Нямаше достатъчно сила. И Христо Петков се намеси умело. Айде дълго, кайва един на един тука. Гледай! Айде, Мари! Имаше, пишете! Калуян Хаджиски, какъв пас само? Аз порязо продължи топката, но не съвсем не успя да бъде точен. Хубава атака на академик. Но какъв пропуск само. Сълви Стамбулиев направи този пропуск. Маскар, внимай на фланга! Претър! Ей, пенещо подане, преш, пишал! Можеше да стане беля. Както стана предишния път с грешката на Брадваров за откриващия гол. Калуян Хаджийски. Като стрела е влиза в наказателното поле. Хаджийски, Хаджийски, Хаджийски. Борис Йорданов града. Пиши си! Пиши си! Край, край, край! Защото плаща пътей тук! Още е го! Биска, ти не разбираш, брат, български! Топката е фаут. За радост на академик. Те ти се казва да я владееш без да я губиш, ти я губиш. Дани! Дани! Ти си ради, ради, ти си ради! Сега, сега! Сега! Браво, Ари! Играй! Браво, Ари! Браво, Ари! Браво, Ари! Пак искай! Не, ради! Скорост! 30-та минута. Изтича на първото полувреме. Левски Раковски академик 1-0. С попадението в 18-та минута на Християн Цанков.
Къде да я държиш, да я двоя, бе? Подаваш и да държим топката с пазва, бе! Вземе се у вас! Той там, Толев! Ради, дръпни се малко насам! Светови! Учи, бе! Но! Айде, Кайл, Боби, айде, тръгай! Идеално! Давай, Мишо! Мишо! Бели, отивай! Автора на гола, Цънков. Изгуби топката. Диан Спасов. Алек Манолов. Не комбинираха добре. Спиране е с нарушение. Калян Хаджийски. Жълт картон за Диан Спасов в 32-та минута. Той има покрива, един покрив има една. Ай кажи ми. Той има покрив. Ай кажи ми. Се съм срещу вас. Корязов. Продължи към Павел Павлов. Той надясно. Нино Велков. Кайо, скачи! Ай, Кайо! Айде, Ради! Втората там, Ради! Мишеле! Мишеле! Боби, тръпи се! Хаджийски през центъра към Борис Йорданов. Дойде дълга тази топка на Борис Йорданов. Хаджийски, разбира се. Най-активният футболист на домакините. Алекс Манолов. Алек Манолов. Поправя. Отново си играе с огнен футболист на Академик. Шут отдалеч на Бисер Атанасов. Топка фаут.
Има футболист на терена. Нарушение на Нино Велков. Тъч е за светло-сините. Сейхан Юсейнов ще го изпълни. Топката е излязла в ъгъл в удар. Алек Манолов. Бързо изпълнение на Манолов. Пас по земя. Ново изчистване. Английски тъч. Намина топка към Борис Йорданов, спряна с ръка, директен червен картон. В 40-та минута гостите остават с човек по-малко. Павел Денков, директен червен картон. Ай, Нино! Ти си бързо, Нино!
Не, в смисъл да разбираш, че като човек е това нещо получително. Черен като е. Да. Спри играта! Спри играта! Ево, пас, не така, ево! Гледай, какво правиме! Дали? Още право! Хаджи изхи. Борис Йорданов, встрани от вратата. Падна удара му. Не трябва да чета, само по времето. Той е там, Крис! Обърни се, бе, Крис! Илиан Брадваров. Крис, криво си, Крис! Удар от вратата. Калуян Хаджийски влиза в наказателното поле. Сам. Града. Още една града. Две гради. За Левски Раковски. Има футболист на терена. Номер 6. Тук е ваш. Лазар порязал ще изпълни тъча. Може да върнеш, въпреки че... Колегиално беше върната топката. Нарушение срещу Борис Нишков. Алек Манолов е за топката. Центриране на Манолов, избита топката. Калуян Хаджийски. Хаджийски отляво. Любимото му влизане в наказателното поле. Манолов. Порязов печели тъч. Секунди до края на първото полувреме. Играй, играй! Любима Банова дава край на първата част.
Мене аз питам съдиите. Аз за тебе ти, ако искаш да се обидам. С попадението в 18-та минута на Кристиан Цанков. Отбор на Левски Раковски води с 1-0 срещу Академик. А вие може да се абонирате безплатно за нашия видеоканал. Как сега ще видите нашата заставка? Ако все още не сте го направили. Ето и кои други двубои се играят днес по същото време. Един вече завършив. Ферион Кубратов загуби от Житен с 0-2, с гол на Даниел Шпедин в 27-та от Дуспо и на Иванов в 87-та. София Спорт, Искър, Нови Искър. Зенит Филиповци, Левски Чепинци, Обеля Сити, Железница, Въстаник Войнеговци, Мрамор, Гранит Владая, Банкя и Сокол Негован, Надежда Доброславци. Тези, това са двубоите от областна група София Столица. Днес започват и мачовете в Б-областна група, в двете Б-областни групи, Северна и Южна. Партизан Световрачене, дебютантът, посреща Враждебна. Спортист Мировяне, който се завръща след едногодишно отсъствие Кремиковци. Спартак Подгомер, Житен, втори отбор. Сокол Бенковски, ОФК София 1992, Вихър Требич почива в, на юг. Руловец Кокаляне, Национал. Национал от Националната спортна база. Националната спортна академия. Арес Бояна, Обеля 1945, Левски Спартак 1962, Урвич Панчарево, Казичене, Спартак 2015, Домо и Пасарел. И Спарта, отново отбор, който се завръща, първенството Люлин.
Чакаме, дойдете на по-обедната, чакаме. 13 обаче.
Е, там са зелените гаджета. Кой напуска? Елате само за една секунда да ви запиша. Марче, кой номер беше? 16. Данка, Мишо, говорете му! Любима, предлога ги само дори са по 11. Забрави! Забрави! Извинявай, верно, че са 10. Има смени в двата отбора на полувремето. Петко Рендаков напуска с номер 5. На негово място Денис Венциславов с номер 16 от отбора на домакините. Радослав Стоилов с номер 21 също от домакините напуска. Вместо него Венцислав Иванов. Ето и началото на второто полувреме. И Кристиан Цанков, автора на единствения гол, напуска. Вместо него Кристиан Иванов. Борис Йорданов отправи удар покрай вратата. Емил Костадинов влезе за отбора на Академик. На място на Диан Спасов. Какво създаваш настроение са? Касиян Иванов отправи този удар. Влезе на смяна. Задържане на Владислав Иванов. Номер 4. Гости с човек по-малко след изгонването на Павел Денков. Удар в стената. Бързаро сигурно лови. Изпълнена е тъча.
ajmo, ajmo! Ajde, Veli! Veli, skrij se sada ti! Veli! Ajde se ga! Паса беше към Борис Йорданов. Твърде силна топка. Емил Костадинов. Алек Манолов. Брадваров се намеси там успешно. Опасна беше тази атака на домакините. Динамичен матч. Топката излезе фаут. Не може толкова фора да е плавиш, как ти влезе. Е така трябва да влезе си. Фора да е подай, няма нужда да бъдеш. Той там. Може да е плави с бедрото, бираш. Тук. Тари си за дъскази. Или ще я караш, или ще се бори. Дай от бедро. Скачай! Калуян Хаджийски. Шут на Калуян Хаджийски. Топката мина покрай вратата. Далеч над вратата. Опит да бъде изненаден Брадваров. Хаджийски, шут на Хаджийски, Хаджийски още веднъж, гол 2-0. Калуян Хаджийски. 53-та минута. Левски Раковски повежда на Академик с 2-0. Пенал!
по-добре пропи до края, не по въздуха, по земя. Да, да, всичко. Да може след това да я вкараме. Да. Видях, че всички на летак искат по земя, просто да я дам и от острова. Опит за висока преса от страна на академик. Справи се защитния вал. Борис Йорданов. Дълго владее топката. Хитър пас надясно. Денис Венциславов. Удар на Борис Йорданов сега. Атаката продължава на Левски Раковски. Засада. Смяна! Смяна! Нино! Владислав Кьоров. Нино Велков. Велков напуска. И още една смяна, чакай! Владислав Александров вместо него. Шести номер от гостите! Как шести, бе? И не така ми казаха, бе! Номер пети. Али Пехливан ще се появи в игра. Не научете си кой кола, бе! Не ми се карай, бе! Само не ми се карай! Не ти се карам аз! Али Пехливан влиза на място на Сейхан Юсейнов. Емил Костадинов се справи там. Нарушение за картон. На Павел Павлов. Пелисей шестата минута. Номер 8. Второ първият жълт. Къде отиваш? Вижте човека. Това първият жълт за тия. Ма не го пиши, аз го написах, кога смисъл. Какво ги пиши? Предходен удар. И отлична намеса на Христо Петков. Пелисей седмата минута. Борис Йорданов, още една града на Борис Йорданов. Втора негова града в матча. Една удари през първата част. Колегиално беше върната топката. Засада на Колян Хаджийски. Иначе топката влезе във вратата.
59-та минута. Нарушение срещу Липек Ливан. Алек Манолов е за топката. Манолов изпълни. Лови Христо Петков. И Калуян Хаджийски тръгва напред. Спряне от Алек Манолов. Задържа Манолов. Заиграха се с Хаджийски. Извърши автор на втория гол нарушение. Така през центъра не успя. Шутът бе на Денис Венциславов. Пухари вратата. Шисе и втора минута на двобоя започва да тече. Борис Йорданов. Хубав шут сега на Владислав Иванов и отлично спасяване на Брадваров. Хорнер за Левски Раковски. Късо изпълнение. Хубавен Хаджийски. Бисер Атанасов, нарушение извършено срещу него. Жълт картон. Стоп!
шут на Даниел Цветков. Лазар Порязов е бил декориран с жълт картон. Висока преса на Академик. Борис Йорданов, засада на Борис Йорданов. Венцислав, хубаво заставане. Бисер Атанасов. Калуян Хаджийски. Венцислав Иванов. Ян Иванов потърси Борис Йорданов. Нарушението на Касиян Иванов. Борис Йорданов. Борис Йорданов. Шут на Борис Йорданов. Страхотно спасяване на Брадваров. Гол. Топката е влязла в вратата. Заблудих се. 3 на 0. Гол на Борис Йорданов. Прощавайте. С гол на Борис Йорданов. Точно в средата на втората част. 67-ма минута. Кой излиза? Смяна, любима, чакай малко. Даниел Овчаров пък заменя Селви Стамбулиев. Какво? От отбора на Академик. Аре, пусни, излез, излез, излез. Дай му кори, ще го пусна, ще го пуснаме после. Отиза да скорива моето момче. Не знаеш ли? Давай, казвай. Казвай ми номера, които излиза. Излиза. Излиза 10, не виждам. Чакай, излиза ли? Излиза. Излиза 10, капитана влиза в тебе. Излиза, кой беше... Доки, имаш ли химикалка, бе? Дай ми химикалка. Дай, че ми писна тази врача. Чакай, бе. 10 излиза... 9 за 9. Кой излиза? Излиза 13, влиза 22 и излиза... Лари, кой имаме? 6 и влиза 2.
Добре, това ти е второ спиране. Още едно, нали? Да. Само чакай малко. Една, две, три, четири. Една, две, три, четири. 5, 6, 7. Това е последната смяна. Седма смяна. Кой са? Владо. Трима влязаха на полувремето. Да, и Владо влезе. И Владо е един, трети на 14. Владо четвърта. Валя по следва. Смяна! Смяна! Томе. Боби! Чакай. 10, 13 и 6. 10, 13 и 6. Ще направим формално нарушение. Останете 8. Влизай. Чакайте да видите. Кой да го? Кой да го? Чакай спокойно. А къде е другия? 70 минута ли е, Мария? Готово, любима! Айде, Максим! Благодаря ти, просто ми прекъсва. Извинявай. Това записа ли си? Не, тихо. Изтри го. Не мачвам често, то стъмни. Ето че има осветление тук. Три да по времето. И мачът ще се доиграе на осветление. Ела, моето момче, ще влизаш ли? Да. Много сме и много нещо. Дай ми това. Кой жиза? Данчев! Само така, това ти е последното спиране, трето. Ако вкарваш други, повече не можеш. А ти кой си? Вади! Смяна! Смяна! Девети номер! Още една смяна! Чакай, още една! Кой? Чакай, чакай, още една! Кой? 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 Кой излиза? Кой номер излиза? 8! Михил Геннадия, ти си 8! 8 номер! 8 номер смяна! Ти 15 ли си? Да. Знаете ли тия смяни по-добро време, така объркваме цялата история. Не знаете ли, три спирания? Изчакай, любима! Той излезна ли? Да. Аре, варе, физи. Физи вътре ще си го направиш. Слагай си я. Готово, пускай! Хайде, че стърни. Много смени направиха и двата отбора. Вече не може да им хванеме края. Последен смени. Игра с ръка. Това да не го пускайте осветление. Вели, ляво, вели!
Още на спасяване на Бродваров. Макси! По-бързо! Макси! По-бързо! И още един корнер за домакините. 75-та минута на двобоя. Предпочитат късите изпълнения тъмносините. Калиян Хаджийски с хитър пас. Велислав Кьоров не се ориентира. Сериозен обстрел към вратата на Бродваров. Алек, върни малко по-отзад. Ей, там са се върни по-отзад. Там са си мишли ги върни. Така стоите трима отпред и сме разграден двор, Алек. Айде, сега в тихо. Айде, вземай. Айде, пинто се. Взимай. Емил Костадинов игра твърдо на най-грубо. Павел Павлов е с капитанската лента след излизането на Борис Йорданов. Динамичен футбол наблюдаваме. Владислав Иванов си залага топката. Не,
шут далеч над вратата на периферната мрежа. Матч, в който всичко е решено. Гостите от 40-та минута с човек по-малко. Четири на нула, втори гол в този матч на Калоян Хаджийски. Осъмдесет и първа минута. Хаджийски може да вкара хетрик. Христо Петков излезе там и предотврати някаква ситуация за академик. Калоян Хаджийски. Шут! Топката мина покри вратата. Павел Павлов. Хаджийски. 5 на 0. Девети номер. Дори не го виждам в списък, кой е девети номер, влезния на смяна. Е, Максиме! Е,
Динамиката на мача продължава. Шест на нула. Пет на нула всъщност. Стигаме! Къде са тя тягин? Къде тя? Мачите се подавате само без да ходите на вкарвате. Кой е номер, любима? Кой е номер? А, Мария. Благодаря. Благодаря. Брадваров излезе самоотвержено и ликвидира тази опасност. Три минути до края на редовното време по моя часовник. Левски, Раковски, Академик 5 на 0. Дани!
секунди преди края на този двубой. 5-0. Ей, бама, ум! Една атака на академик през центъра. И хубава навеса за финал на този двубой на Христо Петков. Все пак ще видим един корнер. Падна ми личето. Съжалявам. Написах и протокол. Внимай, че има комари. Усети ли? Вече ме взял. Поздравете се! Край на този матч. Левски Раковски победи академик 1947 в едно типично софийско дерби, което не стана дерби, защото завърши 5-0 за Левски Раковски. В 18-та минута резултатът откри Християн Цанков. 53-та Калоян Хаджийски направи 2-0. Борис Йорданов направи резултата 3-0 в 68-та минута. В 81-та Калоян Хаджийски вкара втория си гол за 4-0 и в 86-та крайното 5-0 оформи Владислав Иванов. Уважаеми зрители на Юсофия ТВ, ето това е и съдийската тройка. Дамската съдийска тройка. Любима Банова, Мария Йоана Василева и Катя Загорска. За вас коментира Христо Йорданов. А вие може да се абонирате безплатно за нашия видеоканал. След малко ще научите как с нашата видеозаставка. По-късно очаквайте на Facebook страницата Софийски вестник Животът. Галерия от снимки от матча. Както и повече информация за самия двубой. А последвайте и харесайте тази Facebook страница Софийски вестник Животът. Последвайте и харесайте Facebook страницата Юсофия ТВ, където анонсираме предварително кой двубой ще излъчваме. Следващата седмица започва първенството в областта и ще бъдем там в неделя. От мен до нови, Христо Йорданов, до нови срещи.